И здравейте хора, аз съм Firefox BG, тук до мен Аната 69 и пак ще продължим поредицата на от вас. Клип 6 мисля, че. 6, нали? 6. Дай да започваме. Леса го. Ако има си камера, ще ни да видите предишния епизод. Един мангал, тук къде ти показа главата и той направо. Та-да! Но си да! Я се припири! Ще кажа с тебе. О, е! Дай му! Дай му! Нямам да. What? Сега тук ли трябва да ходя? Няма пък да ходя там. Тук ще отиде. Не може. Трябва там да ходя. Тук една глава беше отразвам. Да беше сам можна. О! Тебе ли да ли бе? Не бе. Но какво? Сърти. Я съм клипкал. Може ти имаш просто да ма не знам, а. Добре, на къде да ходиш? Добре, там е бухалката, тук е дебила, ти ще правите нов един. Давайте. Аз съм за дебели. Аз съм за бухалка. Аре, да излизаме, аре. Знаеш ли, че ще умра? Добре, бе, то пък насякъде, там са краставичките, там са бухалката, там е бухалката. Сега какво трябва да направим? Трябва да ги убиш. Да бе, и ще. Няма да я пускай, бе. Духалката? Не те искам. Не те искам, моето момче. Само кажи на къде трябва да ходи. Добре, преследвам. Да му преследва той? Ага. Тук ли? Не му преследвай. Циган е тук. А, тук ли? Как ще да ви напишем? Ще ма би. С крака ще ма би. А, той отвори. Виж. Добре, дух са. Ко? Казал ми, че съм. Вишка. О, ви! Ти за кой се мислиш, бе? Той за кой се мислиш, бе? Do you itch? Itch не знам какво е. Itch. Отчайте, това нас не видим. Не, тя ли боли? А, чух някой да ходи, май. I want... О, ще ми помогни! Давай, давай, айди. Какво? Каза, че ще ми помогне. Не, виж какво пише. Don't be, да не се плаша. Някъ... Аре бе. Нещо секретно. Какво? Опа, сорчите го. А, да, твой съм приятел. Да. Дай ще праси. Да ти докажа. Ай, сега съм твой приятел вече. Добре, всички, които гореха с коли. А, то с дето изкочи от количката. Съж. Да, бе, това е... Бухалката. Не, това не е бухалката. Бухалката. Сякаш там е бухалката. Аре, бе, моя когаче... Там е... А, това там... Не, това е след камера. А, хора, съжалявам за това, ма... Какво пиша, бе? Не знам какво е пич. Ще пребия и. Ако не е помогло. Добре, какво иска този? Да, ви, казвам ви, че ще ме помогне. Как? Той дали ма след... Дали, да, той ще ма следва. Тресе се. Ела на само ето момче. А, това е тос. Ей.
Може той да може да пада цяло ръце. Е, аре да дойде. Да, твой приятел съм, да, да, да. Да, приятел съм ти. Да, чакай. Да, да погледаме стаята му. А, е забравяме. Я? Лев, маус? А, то това е за камера. А, тук има нещо. Ама няма нещо. А, това батерия ли? Колко батерия има? О, свърша само. Такъв е живот. А, тук сакаш? А, не ти ли се виждаш, че свети нещо? Да. Значи бе? А, имам да. А, хелло. Иди го хвърши. И той е заключен. Оздебелял е най-сумният да е затворен. Не, духа е най-сумният. А, духа е била дебеля. А! Мълчи, бе! А, да, да, да! Ооо, ези! Ти ще качи? Явно не. Остай го тук, си бе. Няма пък да мину там. Ох, ще трябва да мину там. Да. Арви, искаш се бил? Арви! Стань си! Добре, бе! Стай, бе! Ай, сега ти го приби. Аз се знаех просто. Ще се уча, видно беше. Я ви се уля, да не искам да се поръча. Ай, бягай, не ми трябва. А, не. Какво правя уля? Не знам. Какво? То джунг, ор? Надо джунг, ор? От тука. Браво, си машина. Батерии нямам. Толкова ще свърши след малко. Да, ето. А, какво това? Кое? Някакви неща. Кое? Няма пък още. Не ще... Как се... Свършат батерии. Да. Значи сме нагоре. Няма пък да спирам това никога. А, я! Кръв. Чак. Закрив се. Да. А, я за теб. Ей, хора, това ще от клипа. Надявам се да е. Той няма да ви е харесал. Но. Да. Надявам се да ви е харесал. И даже може да не го